Ако сте пътували из Централна и Южна Америка или по други тропически места, може би сте виждали по пазарите едни дълги вретеновидни корени, които имат далечна прилика с картофите. У нас рядко попадат в търговската мрежа, тъй като са непознати на широката общественост, а в споменатите региони са една от основните храни и важен източник на въглехидрати. Днес ще си говорим за маниока. Манихот е сколента, е тропически храст от семейство Млечкови. Въпреки приликите си с картофите, това кореноплодно растение няма нищо общо с тях. Отглеждат се много сортове, главно в Африка и Южна Америка, а също в почти всички тропически райони на света. От маниоката се приготвя хранителния продукт – тапиока и в развиващите се страни осигурява прехрана за около половин милиард души. Надземната част представлява храст, достигаш височина от 3 до 5 метра. Листата са дълбоко насечени, а цветовете са дребни в дълги метловидни съцветия. Клубеновидно издутите корени са дълги и заострени с твърда хомогенна вътрешност, обвита в кора дебела около 1 мм. Повечето сортове са от 5 до 10 см в диаметър в горната си част и от около 15 до 30 см дълги, а някои достигат до 1 метър и тегло до 15 кг. Вътрешността може да е бяла или жълтеникава на цвят. Богата е на скорбяла и съдържа значителни количества калций, фосфор и витамин С. Въпреки това, корените са бедни на протеини и други хранителни вещества. Съдържащият се в тях отровен гликозид се отстранява при тяхното изсушаване, промиване и варене. Родината на растението е Централна и Южна Америка. Археологически находки от Мексико показват, че маньоката е била отглеждана още преди 3000 години. На нас, европейците, е позната от времето на испанската колонизация на континента през 1494 г. едни от първите испански и португалски заселници на Карибските острови в Бразилия съобщават, че местното население яде хляб от отровни корени. Завоевателите обаче бързо оценили хранителната стойност на растението и започнали да го засаждат на местата, където не вирели е захарна трастика или тютюн. Португалците пренасят маньоката от Южна Америка в Африка, за да осигурят храна за робите по време на транспорта към новите владения. Така растението се разпространява, особено в днешните държави Ангола и Конго. До източна Африка кореноплодното стига през 18 век, донесено там от французите. Оттам преминава и през Тихия океан до Индия и Индонезия. В Китай също се отглежда, но служи по-скоро за фураж, а не толкова за храна за хората. Днес най-големите производители са Нигерия, Тайланд, Индонезия и Бразилия. През 2014 година световната реколта е била 268 милиона тона, отгледани на 24 милиона хектара. За храна се използват основно продълговатите грудки. Те обаче не бива да се консумират сурови, тъй като съдържат, както вече стана дума, отровни съединения. Затова грудките най-често се смилат на брашно, което след това се измива с гореща вода. Така се получават малки бели перли, познати и като тапиока още преди хилядолетия, кореното население в Южна Америка е знаело, че в сурово състояние растението е отровно. Един от традиционните начини за извличане на циановодорода, опасното съединение, е бил коренът да се обели, настържи и накисне във вода. След няколко дни сместа се изцежда през плат, измива се и след това се растила на тънък пласт, който се изпича в пещ. Резултатът е брашно, което може да се използва подобно на пшеничното. У нас ще намерите тапиока, т.е. преработената вече маньока, най-вече в биомагазините. Продава се под формата на брашно и перли, които след сваряване имат свойства подобни на кускуса и могат да го заменят в много ястия. А брашното можете да ползвате за сгъстяване на супи, за кремове или торти. Самите корени по-рядко се предлагат, но ако ги срещнете, непременно ги опитайте по описаните начини. Вкусно е!